гостувани Илина Стефанова, сценограф на новата постановка на Държавен куклен театър в Стара Загора. Това е меко казано от Валери Петров. Една любима, наистина много любима пиеса, която се, с голямо нетърпение очакваме да видим на сцената на Държавния куклен театър. Само да ви кажа какъв е авторският състав на пиесата. Режисьорът Цвети Пеняшки, сценография кукли Илина Стефанова, която ни гостува в студиото. Музиката е на Милен Апостолов, хореограф е Мария Димитрова. Актьорите, които участват, са Диляна Спасова, Елица Стоянова, Калоян Георгиев, Любен Чанев и Станислав Матев. От тук нататък очакваме с нетърпение да видим тази оживяла пиеса за пореден път, този път чрез вашето артистично въображение, така да кажем. Така е, да. Любимо заглавие, меко казано, играно е доста пъти. Да, как ви срещна всъщност живота с Държавния куклен театър и с тази специална пиеса? По щастлива случайност. Така стават нещата. Както да. Стават нещата. Ами, колеги сме с Цвети Пеняшки. От студентски години се познаваме. Да, наистина, случайно се запознахме в... Той правеше едно много тежко... така, внушително представление в театър Ателие 313 в София. Аз тогава просто си търсех какъвто и да е проект, тъй че се запознахме по такъв начин. И... Тоест той ви покани? Той ме покани, да. Да. Бяхте ли работили преди това за Куклиния театър в Стара Загора? Въобще знаехте ли... Изобщо нямах и представа, че ще се реализира по такъв начин това мое решение. Всъщност, трябва да кажа, че това е дипломен проект. Дипломната ми работа е това от академията, от Националната художествена академия, където съм завършила преди вече. Има 3 години почти. Да. Не е толкова много, направо е на нищо сравнение с някои други. Да кажем, вие сте изключително млад човек, така че това коя поред работа ви е? Кой е проект? Дебют. Дебют е даже? Абсолютен дебют. Е много хубав дебют в такъв случай. Прекрасен проект се очертава да бъде. Аз пак казвам, направо не се и надявах, че ще се реализира. Много съм щастлива. Вие сте завършили сценография, очевидно, в... Да, в класа на... Академията. На Светослав Коколов и професор Васко Рокоманов също. Да. Който също е голям приятел на Куклиния театър в Стара Загора. Откъде се започва всъщност един такъв проект през очите на сценографа? Ами, най-важна е концепцията. Първоначално... Виждаме кадри от... спектакъла всъщност, нали така? Да, абсолютно, да. Така, и откъде започнахте? Говори се с режисьора. Важно е да се напаснем по мнения, по предпочитания, по посока. Всичкият този цвят и тази пъстрота е ваше дело, само това да отбележим и това настроение, което се създава. Да, весело е спектакъла, силен е. Така... ударна... Чисто визуално така действа. Да, това е спектакъла. Просто това ще видим в неделя, в 11 часа, на сцената на Куклен театър. Премиерата. Колко време работихте по това решение, което виждаме? Доста. Всъщност, доста време. Като дипломен проект... един семестър. Да, това е... достатъчно дълго време. Достатъчно дълго време, да. Как е защитихте? 6 месеца. Всъщност защитен ли е проект? Защитен е проектът, да. Това ми е... това е причината, поради която аз съм професионалист. Абсолютно, имате вече област. Завършена академия. Да, да. С меко казано. Да, така е. Точно. Така и сега имам щастието да се реализира този проект, което много малко професионалисти имат възможност. Нали, млади хора, които завършват вашата специалност, да кажа. Да, моята професия имат щастието да реализират дипломния си проект. Късметлия човек сте очевидно или пък има друго, освен късмет? Да,
как нещата се случват, имат си собствен ход, тъй че... Кога за първи път сте гледали, меко казано? Питам се да разбера, има ли някакво повлияние? Честно казано, не съм гледала нищо. Не сте гледали? Абсолютно. Лични... Тоест, нямате някакво наслагване от преди, някакви асоциации с други решения? Не, нямам. Единственото, което съм виждала, са снимки от стари решения в интернет, каквото е било публикувано преди, но една или две снимки, нищо не съм гледала. Нито дори филма, даже наскоро разбрах, че е имало някакъв филм преди време. Не съм. Ако трябва да разкажете... Абсолютно оригинално решението. Ако трябва да разкажете на, да кажем, на 10 годишно и на 6 годишно дете, на децата, които е предназначен този спектакъл, както и за възрастни, той е много, така, многопластов, както всички неща на Валери Петров. Той просто е Валери Петров, няма смисъл да говорим и да го определяме. Но ако трябва да разкажете сюжета на дете, как бихте накратко го заинтригували? Бих казала, че това е пиеска за приключенията на едно малко момченце, на едно много добро и честно момченце. Това е едно вътрешно пътуване, което се случва за него в неговия детски свят. И по-конкретно е едно преследване на писмо до баба му. Лудо преследване, лудо приключение, което го извежда извън стаята му, извън легълцето му в гората и го среща с горските животни. И сега по режисьорски замисъл може да се говори и за сценографското решение също. Той се отзовава в нашия случай в една индианска гора. Това вече е ваше решение. Това е специално нашето авторско решение. Така. Индианска да е гората. Индианска е гората, защото цялата работа е, че се търсят играчки индианци в мечтите на малкия Светлю. И ние решихме, че индианците са главните герои в нашето представление. Други авторски решения? Други авторски решения, които са по-различни, да речем, от традиционните? Цвети Пеняшки като режисьор си представи всяко едно животно, което момченцето среща в гората, като един образ на един възрастен, който се стреми да предаде някакъв урок, някаква поучителна мисъл на децата, по принцип. И така животните станаха очовечени и също така ни дадоха възможност да играем на два плана с хора и с кукли, които да взаимодействат с главния герой. Тъй че това е модерно представление, не е класическо. Виждаме и актьорите през цялото време, и куклите. За каква възраст е предназначено, ако трябва да сме по-стриктни, да кажем? Аз бих казала, че минимум 4, между 4 и 5 години. Минимум е интересен, минимум да. Е 4 години, като може би ще е малко прекалено ударно за 4 годишните, но от 4 до 10 години, даже 11, да. Как ви хареса екипа на вашия първи проект, така да кажем? Екипа на Държавния куклен театър? Екипа е сила, определено. Добре се сработихме. Добре, благодаря ви за участието. Още веднъж да кажем, утре е предпремиерата от 10:30 и пресконференцията за медиите. Но самата премиера всъщност е на 24-ти, нали така? 24-ти, 11 часа. От 11 часа сутринта. Салата на Държавния куклен театър. Неделя, да. В неделя е прекрасно време за празник на цялото семейство. Успех ви желая в следващите проекти, дано ви се случва толкова приятно, колкото и този. Да, дано, абсолютно. Добре, хубав ден ви желая. Така приключваме с днешното издание на предаването. Илина Стефанова, сценографа на Меко казано, ни гостува в последната част на предаването.
И се надявам, че е предизвикала вашия интерес, както тя, така и пиесата. Така приключваме. Успешен ден!